поредната ударна доза сексапил. Очаквайте от Дара в сряда в шоуто на Слави от 22:30. Здравейте, зрители, вие гледате нещо лично. Мой събеседник е Евгений Йотов, саксофонист, който обаче се оказа, че първо свирил на акордеон, после свирил на китара. Кога всъщност тръгна към духовите инструменти ти? Ами, всъщност, нали знаеш историята, че аз много исках да станам пилот. Знам. И ти почти си станал вече, доколкото знам. Да, бе, аз не съм пилот, аз съм си станал. Да. И дойде седми клас. Он е решителен момент за кандидатстване. Да. И баща ми дойде при мен и каза, поне бях виден математик. Много виден. Успех беше една четворка за мене. Баща ми каза, виж какво. Както искаш, постъпи, но според мен ти във военно, защото тогава военно училище, влизаш с математика. Както искаш, постъпи, но според мен не е разумно. Ти си направо зле с математиката. И няма да мога да изкласиш и няма да избуташ. Затова ти ходиш от малък по детски школи. Дай да измисли нещо за музикалната гимназия. Аз викам, добре. Съгласих се, защото всичко беше реално. Това бяха реалните факти. Искаш се много силна математика. Аз знаех, че няма да се пребора с нея. И преминах на класически инструмент фагот. В седми клас? В седми клас. Може би 3-4-5 месеца преди кандидатстването. В интерес на истината, нещата се повтарят с децата ми и нещата се получиха по същия начин. А защо фагот? Ами, там беше най... Първо мислехме с кларинет, защото кларнетиста беше голям приятел на баща ми. Но той каза, вика, има супер силна конкуренция. Не техния край на Илийката. Търново, Гаврово. Всички идваха в Русинското музикално училище и бяха с по 3-4 години стаж, да, на кларинета. Пак нямаше да мога. Най-беше малка конкуренцията при фагота. Търсил си най-лекото, така ли? Най-лекото, да. Подготвих се за фагот. Приехаме. От трима кандидати, двама ни приеха. 67%. 67%. Все пак. И добре се развивах като фаготист. Ходих по конкурси. Къде първо, къде второ място и така. Развивах се като фаготист. Но аз ти казах още в началото на разговора, че мен едното ми око винаги е било в поп-музиката. Ходих, свирих в симфоничния оркестър, младежкия симфоничен оркестър. Не си се представях с този фрак. Малко ми беше войнишко, да. Някакси не ми беше съвсем на душа. Но като дисциплиниран човек учех свир. И като дойде време за кандидатстване в консерваторията, отидох на една продукция на биг бенда на естрадния отдел. А в същото време ходех и по концерти в Русе, много джаз срещи се провеждаха. Точно тогава започнаха да се провеждат. Голяма любов към саксофона. Мен винаги ми е харесвал, в интерес на истината, но започна още повече да ми харесва. И на тая продукция свиреше биг бенда на естрадния отдел. Един мой приятел стана и свири едно соло на саксофон. Беше фантастично. Викам, аз съм за тук. Какво да правя в този класически отдел? Тук ми е темперамента, тук ми е... Усещам го. Върнах се вкъщи, заявих категорично, че сменям позицията, пак в последния момент. Майка ми, милата, полудя. Защото си бях... Трябваше само да кандидатствам и да си бях... Бил си готов. Бях готов. Не. Кандидатствах с 2-3 месеца практика на саксофон. Съответно ми праснаха една тройка и ме изгоних още на първия кръг. Няма да се дам така без бой. Втора година кандидатствах. Там вече се добрах до втория, до класация. Пак не ме приеха. И оттам заминах за Варна. Направих един биг бенд. Анатолий Вапиров. Един прекрасен саксофонист руски.
дойде да живее в България и направи биг бенд, чул ме веднъж и каза, искам да дойдеш да свириш при мен. Викам, аз съм решил да ходя да свиря в цирк в София. Защо в цирка? Защото беше добре платено. Излизат и се пътуваше, излизат навънка и се ходеше по навън. Свириш на козичките, на маймунките. Никакъв цирк, каза, идваш във Варна в биг бенда. Викам, добре. Ти вика, саксофонист, ще ставаш цирк. Викам, добре. И отидох, постъпих и съм му безкрайно благодарен. Голям фашист. Руска школа, нали знаеш, дали ще е за балет, дали ще е за музика, за каквото и да е. Там срещнах прекрасни приятели. Свирепа дисциплина. Свирепа дисциплина. Там направихме група, освен в биг бенда, свирехме с моя приятел, ти го познаваш, Краси Желязков, нашия пръв китарист. Имахме си друга група, отделно свирех и на една програма. И си живеехме царски. Имахме голяма компания, художници, актьори, музиканти. Си правихме страхотни веселби. И тази една година ще му стане незабравима в живота, преживяна във Варна. И след, като дойде за трети път време за класиране, кандидатствах и този път му взеха, колко бяхме, 14 или 15 кандидати за едно място. Без руската школа, ти казвам, който не е ползвал, на първо място влязох си без проблеми и така. Това ли е свързана втората песен през тази вечер, която ще чуем? Да, втората в известен смисъл, да, защото тогава слушахме и тя песен на Sting. Може би да. Помня, че втората песен по-скоро е свързана с това, че научих по телевизията, тогава и Куко беше вече напреднало, предаването. Тогава бях си в ваканция в Русе и си отварям телевизора и виждам по новините, че квартирата ми пожар в София, изгоряла еди коя си къща, ти познай коя къща. Изгоряла ти е къщата, ти не учаваш от новините. Да, от новините, от по света и у нас. Ужас. И всичките ми плочи, ужас. Снимки, каквото се сетиш и дъртото ми пяно, всичко замина и така. И с това е свързана втората песен. Значи сигурно е тъжна. Не е тъжна, хубава е. Изгоряла ти квартирата ти. Не, нещо. Не, хубава е песента, не е просто край на едно и започва ново начало. Винаги е хубаво да се започва на чисто. Да, да се започва на чисто. Ще чуем песен на Sting. На Sting, Every Breath You Take, всеки дъх, който поемеш, ще изпълни Лили. Ти ще свириш ли? Ами по някое време можеш да се свира. Айде да видим какво ще стане. Every bow you break, every smile.
Хубав аранжимент сте направили и Лилия изпя с много чувство, така много... Благодаря. Джазменско стана изведнъж тук около да, имаше, нас. Имаше и такъв период. В промото гледах, казваш, че в деня, в който трябва да бъде сватбата ти, си имал участие с Куко Бенд. Каква е тази история? В моя живот обикновено нещата са така. Или имаш период на голяма полза, в която се чуеш какво да правиш, или всичко се струпва едновременно по три участия на ден, сега се чуда къде се отида. А иначе пауза цяла месец. И така и с моята сватба. По това време правихме, записахме албум. 98-ма година. Вавилон. Вавилон, да. Вавилон. Беше много натегнато. Записи, подготовка за записи, а в същото време течеше подготовка за сватба в личен план. И бях погодял. Ходех документи медицински, в същото време после ходя на записи. Тенква е така въртележка. И се оказа, че в деня на моята лична сватба ние имаме представяне на нов албум. Така наречената промоция. Съвременно българска дума. И всичко хубаво. Обаче към 6 часа... А ти трябва да си и на двете места, предполагам. Сватбата почва след обяд някъде там. Да. Подписване, такива неща. Но към 6-7 часа вечерта ние трябва да се изнесем, или 8 ли беше, не помня, да ходим на... да свирим промоцията. Да. И след това да си продължиш. След това да си продължа. Нормално, младоженца излиза за малко, да удря и се връща. Кво? Остави това. Да. Кума и куманта. Да. Те също са музиканти. Те също трябваше да излязат между 7 и 12 да отидат на работа, да свират. Вечерта на тях и те имаха участие. Нормално. Нещо и те трябваше да свират, не беше да стрелят. Еми сега. И трябва да ти кажа, че оставихме цялата сватба между 6... Не, между 8 и 1 и без младоженци, без кумове. Останаха... Да. Обаче, мисля, че хората се забавлявали страхотно. Така чух после. Останаха само тия, които не са музиканти. Само тия, които не са музиканти. И трябва да кажа, че са се изкарали чудесно. Ми разбира се. Колкото няма младоженци и кумове, то няма и какво да се притесняваш. Ще се отпускаш повече. Жена ми, дай си спомням, да. С Булчинската рокля на сцената. И Славия извади на сцената, но обяви, че току-що се е бракосъчетала за мене. Тя танцува нещо македонско беше, защото тя е македонка от Гоце Делче. Танцува. И беше много хубаво в крайна сметка. Иначе се забавляхме сутринта до 6 часа. Всички си спомнят от оркестъра сцената с пистолета. Лютата македонка извади пиштов и го изпразни в тавана. Ами, нормално, да ти вземе страха. Да, не. Не, просто
Пищола беше от Русе, в интерес на истината. Законно притежавам, пълен с халосни патрони. Един приятел го донесъл, нали, пред македонците, и той да се направи на... да гърми. И тя, какво се ми разказа, вика, видях го, но... Викам, те ще се изпонапият, ще стане страшно. И без да се усети. Та, пищова и дум-дум-дум-дум. А, тя... С превентивна цел за... Разбирам. Кое парче ще чуем сега? Ами, сега ще чуем парчето и без тебе. Радвам се, че това реакция. Избора. Сълзи през смях, в очите тъжни, усмивката е самота. Мечти без страх, в лицата чужди, душата ми е шепата. И вярвам в теб, търся те до мене, и даже зло искам так да те виждам денем и в твоя свят да ме отведеш. И без тебе пак ще виждам, и без тебе пак ще дишам, и без тебе пак ще чувам смях. И без тебе ще живея, и без тебе ще копея, и без тебе ако ме обра. Ще виждам стих във всеки поглед, ще чувам вик във всеки глас. Ще бъда пак на всеки ъгъл, ще чакам знак, за да се спася. И вярвам в теб, търся те до мене, и даже злота ми донесе. Но искам пак да те виждам денем и в твоя свят да ме отведеш. И без тебе пак ще виждам, и без тебе пак ще дишам, и без тебе пак ще чувам страх. И без тебе ще живея, и без тебе ще копея, и без тебе ако ме умра. Ще чувам смях. И без тебе ще живея, и без тебе ще копея,
Евгений Йотов, Борис Солтарински и Куку Бенд. Уважаеми зрители, с вас ще се видим само след малко. Да се карам освен на себе си, разбираш ли? Това ми причини огромна трагедия. Голямата ми уста, голямата ми уста. Ти откакто чалгари, да. Те почват да понамразват малко. Чалгар. Петък. Не просто гледайте, а гледайте Глей как се прави. С Криско и с Слави. Уважаеми зрители, вие гледате нещо лично с моя приятел Евгений Йотов, който преди малко разказваше как дори избягал от собствената си сватба, понеже трябвало да свири на промоцията на Вавилон. Какво не друго за сватбата имаше някаква история? Там е великият лав, който се роди. Сега се използва много в групата. Поне толкова съм гипсиран, толкова съм забравил въобще, защото ние сме го записали албума преди месец някъде или две седмици последно сме свирили. Не съм имал време нито да седна, да го разуча. Излизам по памет, спомени на очевидци. И почва първото или второ парче, не помня, с някаква интродукция в духовите свирки. И понеже при мен е бяло петно. Чисто. Абсолютно. И аз се обръщам към професор Илиев достолетния, поне той ги мислеше тогава тия неща. И казвам, преди още... Илика, запей, само да ми запей да включа, да. Знаеш? запей. А понеже от промото се наведох на мисълта, мръсен чалгаджия, дето го наричаше, ага. Слави, тък му се оженихме, си спомням, и един ден прибирам се и виждам на вратата на апартамента, в който живеем, бяхме на квартира, е такъв голям лист, пише мръсни долни чалгаджи. Верно? Да. Какъв протест. Още да не мога си го обясня, хората. Но короната е тежка. Уважаеми зрители, вижте кой ще бъде следващия гост в нещо лично. Всъщност може да се окаже, че аз съм историята на Куку Бенд. С Цветан Недялков сме заедно още от пети клас на музикалното училище. Венко, Цецо и Иван Стоянов са свирили в моята група. А с Евгений Димитров сме били новобранци на професор Илиев в казармата. А Слави? Е, нека оставим нещо и за нещо лично. Понеделник от 22:30 в шоуто на Слави. Християн Илиев има какво да разкаже. Има. Абе, Йота, понеже сега наистина тук не може да ние да се излагаме като някакви чалгаджи. Ага. Знам, че ти си джазмен по душа. Не може да не направим нещо. Да не говорим. Нещо да джазменско трябва нещата. Да направим. Не може да не си подготвил. Така наречената чалга и тя е джаз. Разбира се. Да, тя е импровизационна музика. И едната и другата музика са създали мургави хора. Нали? С големи сърца. С големи сърца. Разбира се. На различни географски ширини. Дай да видим сега нещо от другите географски ширини да чуем. Добре. Какво си подготвил? Ами, подготвил съм една класика на Хърби Хенкок, за да може моите колеги, както виждаш, днеска така съм го мислил, да има и за рокаджиите, да има и за поп и за чугашите. За всичко. Да, всичко. Всеки да се насвири. И сега за тия, които са правили групи на времето, да свирят едно парче на Хърби Хенкок, Watermelon Man се казва парчето, да си направят сола там, да се чувстват свободни. Да си направим кефа. Айде. Почваме ли? Здравей.